Здравейте, приятели! Казвам се Виктория Стоянова и съм сертифициран ароматерапевт. Днес ще ви представя промоциите за месец април. Днес е 1 април, денят на шегата. И за това така бързичко ще минем през слайдовете, за да остане време на всички празнуващи да усетят празника. Който празнува, разбира се. Идва нашият подарък. Първият слайд е нашият подарък. До 15 число при всяка лоялна поръчка от 125 точки получаваме бленда Citrus Bloom. Красиво изработен, за да посрещне пролета във вашия тон. Citrus Bloom е идеално сливане на етерични масла, съчетаващо яркостта на цитрусови кори, наслоено с прясно нарязани флорални растения. Гръцките етерични масла от див портокал, розов грейпфрут доставят слънчеви и свежи ароматни нотки на цитрус блум, който повдига и зарежда с енергия, като същевременно помага за намаляване чувството на напрежение. Добавянето на лавандула, римска лайка и магнолия добавят така по-меко, по-сладко докосване, което може да помогне за успокояване и за успокояване, оставяйки емоциите ви по-балансирани. Започнете деня си с ароматно присъствие на цитрус блум, за да насърчите чувството на радостна обстановка в собственият си дом, така стимулирайки фокус в мислите с помощта на бленда. Така а, нали, основните предимства на бленда са поддържат енергично и здравословно настроение, насърчава позитивна перспектива, като същевременно създава усещане за спокойствие. Помага за намаляване на чувството за тревожност и напрежение, подобрява работната среда, като насърчава чувството на съсредоточеност и спокойствие. Така че не пропускайте. Това е лимитиран бленд, който го пускат може би веднъж в годината, точно като подарък, комплимент към нас. Не се продава свободно. Поне така мисля. Следващият бленд, изключително така непознат за мен, нов бленд, Elevate Essence се казва. Бленда е верен на името си, като извира от бутилката като цветен изблик на вдъхновение. Възвисяващи и еуфорични нотки на лавандин, лавандула, маточина, еланг-иланг, османтус. Също така има танджерина, давана, мандарина, портокалова кора и други вторични масла от билки и дървесни видове, за да озарят сетивата ни с пълен спектър от живописни аромати, като искра на вдъхновение. Бленда Elevate насърчава позитивно настроение и засилва усещане на увереност там, където започва нов ден, изпълнен с чудеса. Така че бленда така комбинира уханията, които предизвикват изблик на радост в нашите сетива. Специално създадено да вдъхновява, да живеем целеустремено, пробужда мистерията и богатството на живота в настоящият момент. А, Там, това е масълце, значи цените са без ДДС, тук долу пише, нали, да не се чудите. Мисля, че е доста интересен бленд. Да, ще се възползвам от предложението на Дотера и ще изпоръчам бленда Elevate Essence. Следващото предложение на Дотера за месеца, това е нещо, за първ път го виждам и това нещо. Маслото, което е в комплект за бръснене, за пътуване, изглежда невероятно. Гледах клипче за него.
Ам, Бленда, тук така искам да обърнем внимание, е червена хвойна. Така, червената хвойна е създадена, да, един момент, с дървесния си пикантен землист аромат. Червената хвойна блести като основно етерично масло, известно с това, че помага за здравословния вид на косата, скалпа и кожата. От сутрин до вечер използвайте този комплект, за да създадете добре обмислена рутина, която да подхрани ума и да поглези тялото ви чрез лесна грижа и експертна прецизност от природата. Това е оферта, която е до изчерпване на количествата, не е продукт от постоянния каталог на Дотера, така че възползвайте се. Това е един прекрасен подарък. Червената хвойна идва от голям, издръжлив, вечно зелен храст от семейство Кипарис. В исторически план маслото се е използвало в народната медицина, като аромата му е явен в сапуни, перилни препарати, лосиони и аромати. Забележителното е, че в парфюмерийната индустрия червената хвойна е търсена като основна нотка в мъжките аромати поради своите борови елементи. В производството се използва като съставка в кремове, мехлеми и шампуани против пърхот. Така, основните ползи на червената хвойна са, че създава дървесен пикантен земен аромат, може да подпомогне здрав вид на косата и на скалпа, мощна добавка към шампуани и балсами и така допълва свойствата на другите лични масла, с които са в прекрасна синергия, и това са мастърка, розмарин, карамфил и кедрово дърво. Така че ще се възползвам на този прекрасен комплект на Дотера. Следващото масъце, за което така ще ви представя с допълнителна отстъпка от 10%. Това е бленда Aroma Touch, добре познат масажен бленд, който успокоява, защото в състава си има прекрасни етерични масла от пипарис, мента, майорана, басиле, грейпфрут и лавендула. Може да се използва в дифузер, може да се използва топично, като нанасяме върху кожата, успокоява, релаксира. Така, доста добре са направили бленда, нали, от комбинация от маслата. Също така може да помогне за намаляване на напрежението и има успокояващо действие, което ще повиши ефективността на всеки масаж. Чистия свеж ментов аромат на маслото Aroma Touch придава допълнително ухание на всеки масаж. Бленда може да се използва и с техниката за масаж Aroma Touch на ръка, за да така усетите една цялостна уелнес грижа. Може да се нанася на врата, на раменете. Може, нали, също така, той е част от техниката Aroma Touch, която се прилага на гърба с 8 етерични масла и на стъпалата. Аз съм сертифициран Touch терапевт. Ако ви е интересно да научите повече за как се прилага техниката, може да заповядате в моето студио в град Своге, където може да пробвате за какво става въпрос. Горе-долу около до 40 минути трае терапията. И тук виждаме една прекрасна промоция, която се казва Дай 50, вземи 50. Това е за всички нови хора, които тепърва започват или нали, сега искате да започнете в света на Дотера, да станете част от семейството на Дотера. И Дотера този месец предоставя уникална възможност, ако направите акаунт за над 100 точки,
вие получавате подарък обратно 50 точки. Това горе-долу, за да добиете представа на какво се равнява, около 50 евро, горе-долу, нали, са 50 продуктови точки. Може, нали, масла да си пазарувате продукти след това с тях. Така че може да се възползвате, като се свържете с мен и аз ще ви помогна да станете част от семейството на Дотера. Тук виждаме едно изключително масълце, ментичка, няма какво за нея така нещо повече да ви кажа. Това е едно много добре познато етерично масло. Изключително добре действа, ободряващо, събуждащо, дава концентрация. Има така много силен ментов вкус. Това е люта мента, ползва се при деца над 6 годишна възраст. Може да се правят масажи с нея. Аз лично, когато шофирам много и ми се приспи, просто си вадя шишенцето и така, си капя една капка или просто облизвам шишето отгоре и много така събуждащо действа. Когато така ми е изморено през деня, нанасям манатила отзад и просто се усеща как навлиза кислород в мозъка. Страхотно масло. Една капка от етерично масло от мента се равнява на 28 чаши чай от мента, така че имате предвид, че е изключително силно етерично масло. Тук виждаме лимитирания комплект на Дотера, който е с фокус женско здраве, женски баланс. Имаме Клерикалм, един изключителен женски бленд, помощник при хормонален дисбаланс, при месечния цикъл също така много добре действа успокояващо. Имаме бергамот, който така повдига настроението, успокоява и е много подходящ при напрежение. Можем да го пием вътрешно, по една капчица може да се капва в вода, също така в дифузер или топично. И ментата, за която току-що говорихме, виждате това несесерче, то е в комплект с трите масла. Също така е наличен с отстъпка от 20%. Той е до изчерпване на количествата, така че се възползвайте. Портмонето е много хубаво, несесера. Тук виждаме ензими. За ензимите мога само да кажа, аз лично миналата година редовно ги пия в края на годината, сутрин на гладно по 2 капсули и просто усетих колко бързо така това подуване в стомаха, тежест, просто така стомаха намаля. За първите 20 дена около 5 кг свалих, но просто редовен прием, до 3 капсули на ден могат да се пият. Аз сутрин на гладно го пиех, но се препоръчва с храната да се пие. Ензимите така са задължителна част от нашето ежедневие, тъй като ядем много храни така на крак, трудно смилаеми, стомаха се подува, впоследствие на това сме неспокойни, не спим добре и за много такива неразположения помага. Бонус продуктите, които може да получите този месец при вашата първа поръчка са Див Портокал за първа поръчка от 100 до 199 точки. Див Портокал и Баланс от 200 до 399 точки и Бленда Баланс и Бленда Адаптив от 400 плюс точки. Тук сега накратко ще ви представя масълцата, които са подарък. Див Портокал, маслото на радостта от живота, алкализира, детоксикира организма, има антибактериално действие, помага на грип и настинка, подпомага храносмилането, стимулира лимфния дренаж и кръвообращението.
Така, извинявам се, тук сега виждам, че не съм променила месеца, който трябва да е април. Следващото месеце подарък е баланс, което така успокоява, заземява, релаксира, помага да възстановим баланса между ума, тялото и душата, балансира емоциите, помага ни да погледнем навътре, да се успокоим, има антихистаминови свойства, помага при респираторни неразположения, един изключителен бленд. Тук виждаме бленда Адапти, който помага при тревожност, депресия, панически атаки, променливо настроение и напрежение. Също така помага балансиране на емоции, ум, тяло и претоварване от стрес. Помага за спокоен сън и релаксация, действа срещу хроничния стрес, зареждане с мотивация, фокус, страст и желание. Също така помага да сме спокойни, уверени в ежедневието и да се адаптираме във всяка среда. Създаване на личен профил, от който вие да правите вашите месечни поръчки, ви дава така, доста неща, като за начало нямате задължение да пазарувате всеки месец. Ако не искате, не пазарувате, няма никакъв проблем. След това личният профил ви дава 25% отстъпка. Още от първата поръчка вие пазарувате с намаление до 30% допълнително, ако се включите в лоялната програма за 13 месеца. На 13-я месец всъщност вие вече получавате 30% от вашата поръчка обратно като точки, които се зареждат в акаунта и може да пазарувате с тях. След това всеки месец имаме различни продукти с допълнителна отстъпка от 10%. Както видяхте този месец, това е бленда Aroma Touch. Също така продукт на месец, всеки месец е различен продукт за всяка лоялна поръчка до 15 число или до 30. Този месец е Citrus Boom до 15 число. Миналия месец имахме два подаръка. До 15 число беше бленда Bolt и след това до 30 число бяха електролитите. Също така получавате личен консултант в мое име, ако си направите акаунт при мен. И аз така имам ангажимента да ви науча как се използват продуктите, личните масла, за да може да улесним процеса на влизане в света на ароматерапията. Също така получавате сигурност, прозрачност, произхода на маслата. Всяко едно шишенце отдолу има един код, който код много лесно може да влезнете. Сега ще ви покажа. Ето тук има един код и този код влизате в сайта на доTERRA и по кода може да проверите какво има във вашата бутилка като състав. Също така получавате спокойствие, че може да си помогнете с природни средства. Получавате общност от хора с еднакви интереси и че имате хора, с които може да си помагате. Кои сме ние? Това сме Shine Together, 12 майки. Всъщност тук сме 12, но реално сме много повече от 12. Може да си сканирате QR кода, за да посетите нашия сайт и да се запознаете с всяка една от нас. Да следите календара с месечни събития. Също така може да проверявате, там качваме част от нашите онлайн срещи, вебинари и така всичко, което ви интересува за Shine Together, може да следите в сайта. Как да започнем в света на доTERRA? Разбира се, семейната аптечка на доTERRA, 10 масла с подарък дифузер. Това е най-препоръчвания комплект от мен.
с който да започнете, защото покрива 90% от нуждите на едно семейство. Може да правите много блендове, маслата се дифузират, ползват се топично, ползват се вътрешно. Ако трябва да ги купувате по-отделно, мисля, че скоро ги бяха качили или да, някъде. И смятах цените така по-отделно, ако трябва всичко да си купите, излизаше към почти 700 евро, а така в комплект са 330 евро. Като подарък към тях получавате див портокал и бленда Баланс. Също така представям на всеки, който закупи нали, наръчниците, комплекта, наръчник за ползване и информация с рецепти и всичко нужно. Тук виждате малкият комплект, т.е. същите етерични масла, но както виждате е няма извинявайте, няма дифузер и маслата са от 5 мл, а тук в този комплект са от 10 мл. От 15 мл, извинявайте. Детера нямат шешета от 10 мл. Към този комплект получавате див портокал и също така наръчник за ползване. Селекция по избор. Тук, в зависимост от обема, дали е 150 точки, получавате безплатен акаунт, отпада регистрационната такса от 24 евро и получавате див портокал. Ако вече е над 199 точки, получавате и бленда Баланс, като тази селекция по избор нали, правим индивидуална консултация и решаваме какви масла и блендове или хранителни добавки ще бъдат във вашата първа поръчка. И може да споделите с мен, след като изгледате видеото, да се свържете с мен, да кажете кой номер ви харесва най-много и така да изкоментираме, ако имате някакви въпроси. Благодаря ви за вниманието. Може да посетите моят личен сайт aromabyviki.online. Може да се свържете с мен на телефона, който виждате. Също така сте добре дошли в студио за масаж и ароматерапия Виктория Стоянова в град Своген, улица Георги Сава Раковски 6. Намирам се точно до фитнеса или бившия офис на Bulls.com. Същото помещение съм. Беше ми изключително приятно да прекараме малко време заедно. Пожелавам ви приятен ден и до нови срещи!